Христос възкресе! Не знам дали осъзнавате всъщност какво празнуваме днес и че това е един от, може би, най-радостните празници и че това е денят, в който всъщност бих казал, че смъртта отиде на наша страна. Защото Христос се победи и съдейки по това, че Христос стои зад нас, то и смъртта е от нашата страна. Тоест, ние не сме подвластни на нея. И за мен е изключителна радост за това, че аз мога с вяра да кажа, че дори да умра, ще живея. Продължаваме с уроците, които четем, и днес урокът е за плодът на духа. Важният стих, който трябва да запомним, е от Колосяни 1 глава, 10 стих. В наше време, поставяйки ударението върху духовните дарби, има опасност да пренебрегнем израстването в благодата на Святия Дух. Подобен пример е даден в Езекил 47 глава от 4 до 7 стих. Какво представлява плодът на духа? В Галатяни 5 глава 22 и 23 стих са изброени 9 различни плодове на духа. Те могат да се разделят на 3 групи. Първите 3 са свързани основно с Бога. Вторите 3 се изявяват в отношенията ни към другите и последните 3 засягат самите нас. Първата група – любов, агапе на гръцки език. Тя е божествена, силна, пламенна, нежна, милостива и предана. Радост, чара на гръцки език. Емоционално състояние, веселост, наслада от получени или очаквани благословения за самите нас или за другите. Мир, ейрене на гръцки език. Състояние на кротост, спокойствие, покой, хармония, ред и сигурност сред смут, борби и изкушения. Втора група – дълготърпение. Макротумия на гръцки език означава търпеливо понасене, да изтърпяваме слабостите, обидите, нараняванията и провокации на други без роптаене, недоволство или възмущение. Благост, чрез стотес на гръцки език, проявява се в благ нрав, мек глас, мило отношение, уравновесеност, изисканост в характери и поведение. Милосърдие, агатосуне на гръцки език, проявява се в добро отношение, сърдечност, добродетелност, доброжелателство, великодушие и богоподобие в живота и поведението. Трета група – вярност, пистис на гръцки, изразява се в живи божествени, внушени, придобити и изградени принципи на вътрешна сигурност, увереност, упование и доверие в Бога и Словото Му. Кротост, праотес на гръцки език, проявява се в благ, мил, отстъпчив, добре балансирани характер и страсти, търпение при оскърбление без желание за отмъщение в покорство пред Бога. Себеобуздание, енкратея на гръцки език, контрол над собствените желания, сдържаност, задоволяването на желанията и страстите. Как израства плодът на духа в нашия живот? Плодът на духа се заражда у нас, когато повярваме в Евангелието. Колосяни 1 глава, 5 и 6 стих. Произвеждането на плода е процес. Марк 4 глава, 28 стих. Всеки от нас е плодоносен в различна степен. Матей 13 глава, 23 стих. Трябва да бъдем плодотворни през целия си живот. Псалм 92, 14 стих. Едно от качествата на старата и здрава палма е, че ражда най-сладкия плод. Как се постига по-голямо плодородие? Исус е лозата, коренът и символът и стволът. Йоан 15 глава от 1 до 8 стих. Вярващия е пръчката, Отец е земеделецът. Божията воля е да даваме все по-богат и по-богат плод. Плодородието
се постига чрез постоянство и очистване. Евреи 12 глава, 11 стих. Тези, които не дават плод, се отсичат. Лука 13 глава, 6 до 9 стих и Юда 12 глава. Какво става с плода, произведен в живота ни? Плодът служи за храна. 2 Петрово 1 глава от 5 до 8 стих потвърждава тази истина. Вяра, действена надежда от сърце, добродетелност, чистота на характера и морала, знание, правилно разбиране на божествената истина, себеобуздание, да подчиним плътските страсти на духа, търпение, да запазим Божия мир по време на изпитание, благочестие, да се поклоним и да запазим богоподобие, братолюбие, любов към хората, любов божествена и себеотрицателна. Когато изпитаме духовната истина в живота си, тя започва да се развива у нас. Когато плодът озрее, Бог ще изпрати при нас някоя гладна душа да го опита. Обикновено тогава се връщаме на стъпалото на въздържанието, ако не сме уверени в този процес. Как се възпроизвежда плодът на духа? Семето на възпроизводство е вътре в самия плод. Битие 1 глава 11 и 12 стих. Ние сеем плода в живота на хората. Яков 3 глава 18 стих и Притчи 11 глава 18 стих. Плодът на духа уравновесява духовните дарби. Нуждаем се и от двете действия на духа. Духовните дарби, както и подаръците под коледната елха, са много вълнуващи. Плодът на духа, както и плодът на дървото, е доказателство за чист духовен живот. Езекил 47 глава от 1 до 12 стих. За плода на духа се говори в единствено число за разлика от делата на плътта, за които се използва множествено число. Плодът е изява на божествен живот. Плодът на духа винаги е доказателство за вътрешен живот. Матей 7 глава, 17 до 20 стих. Плодът на духа съдържа добродетелта, правдата и истината. Ефесяни 5 глава, 9 стих. Плодородието е принцип на вечността. Откровение на Йоан 22 глава, 2 стих. Има голяма прилика между плода на духа, записан Галатяни 5 глава, 22 и 23 стих, блаженствата в Матей 5 глава, от 3 до 11 стих, качествата на божествената любов, 1 Коринтияни 13 глава, от 4 до 8 стих и характеристиките на божествената мъдрост, записани в Яков 13 глава, 13 и 17 стих. Амин. И ще ви помоля да се изправим и хвалението може да заповяда. Господи, благодарим Ти за този ден, благодарим Ти за това, че днес можем да празнуваме възкресението на нашия Господ и Спасител, на онази част от Троицата, която стана цената, която трябваше да се плати за нашите грехове. Цената, която никой друг не можеше да плати. И ние сме благодарни за жертвата. И Господи, помогни ни наистина да осъзнаваме и да не пренебрегваме това, което Ти си направил преди толкова много години и да осъзнаем свободата, която Ти си ни дал. Молим Те, Господи, в днешния ден Ти да ни говориш, Ти да ни водиш, Ти, Господи, да ни зарадваш по начин, по който Ти можеш и, Господи, да влезнем с пълнота в това, което Ти искаш от нас, Господи. Помогни ни днес да бъдем бавни, да говорим бързи, да слушаме. Господи, Те моля, наистина всяко едно нещо, което правим, да го правим с мъдрост от небето, така че да прославяме името Ти, а не да уронваме авторитета, силата и името на Господа, на живия Господ, на този, който е, който бе и който ще се върне и ще царува отново тук на земята. Молим Те, Господи, Ти приеми жертвата ни на хвала. И Ти, Господи, да стани наистина поставен цар в нашите сърца, в мислите ни, в умовете ни, навсякъде. Ти, Господи, да си прославен чрез делата ни, чрез думите ни, чрез животите ни. Благодарим Ти. Амин. Халелуя. Амен. Христос възкръсна. Хайде по-силно. Христос възкръсна. Христос възкръсна. Нека дадем слава на Господа.
трябва да се радваме за това, което Господ направи за нас. Защото тази невероятна милост, тази незаслужена милост е отправена към човека, към творението. И вярваме, че Господ е толкова милостив и толкова добър, че Той дойде на земята, Той живя съвършен живот, Той умря на кръста и след това възкръсна, за да може всеки един от нас да има шанс да живее с Него във вечността. Амен. Може ли да се обърнете така около вас, да поздравите хората, да ги благословите, да кажете пак: Христос възкресе, наистина възкръсна, да благословите хората с това благословение, което бихте искали и на вас да ви се случи. Амен. Готови ли сте? Готови ли сте? Окей, добре. Ей, възкръсна наши спас, алелуя. Пей земя с тържествен глас, алелуя. Пей възторжно и гръмни, алелуя. Славна вест по си страни, алелуя. Алелуя, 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 алелуя. Нам любов да изяви, алелуя. Смъртта да Той надви, алелуя. В третия предсказан ден, алелуя. Възкръсна от гроб студен, алелуя. Алелуя, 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 алелуя. Ей, на празно пази страж, алелуя. В гроба сложен спаса наш, алелуя. Той намери и в смъртта, алелуя. Път към райските врата, алелуя. Хайде, бей! Алелуя, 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 алелуя. Ео, смърт е твоя нож, алелуя. Где аде твоята мощ, алелуя. Но живот и след смъртта, алелуя. Ще намерим ви Христа, алелуя. Алелуя, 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 алелуя. Да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта. Цялото небе ликува, те приветства своя цар. С музика и шум от песни пътнят с радост вечността. Исус Христос е победител, Той е на трона. Хайде, кажи: да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта. Цялото небе ликува и приветства своя цар. С музика и шум от песни пълнят с радост вечността. Исус Христос е победител, Той е на трона. Когато аз съм тъжен, когато аз съм
съм слаб. Хайде кажи му. Аз знам, че има сила в името Исус Христос. Започвам силно да се моля, издигам глас към вечността. И небето над мен се отваря, виждам трона на моя баща. Да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта. Цялото небе ликува и приветства своя цар. С музика и шум от песни пълнят с радост вечността. Исус Христос е победител, Той е на трона. Когато аз съм тъжен, когато аз съм слаб, аз знам, че има сила в името Исус Христос. Започвам силно да се моля, стигам глас към вечността. И небето над мен се отваря, виждам трона на моя баща. Да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта. Цялото небе ликува и приветства своя цар. С музика и шум от песни пълнят с радост вечността. Исус Христос е победител, Той е на трона. Исус Христос, Исус Христос е победител, Той е на трона. Ели изповядай, кажи. Исус Христос е победител, Той е на трона. Отдай слава на Господа, силно, силно дай слава на Бога. Боже, ние Ти благодарим за невероятната привилегия, за този дар, Господи, който Ти ни даваш. Благодарим Ти за това, че Ти ни спасяваш и за това, Боже, че в този свят, в който ние живеем, тъмен, мрачен, свят без Бога, свят, в който всеки вярва в каквото си пожелае. Днес ние сме тук, за да хвалиме Царя на царете и Господа на господарите. Истинският Бог, славният, този, който възкръсна, този, който ще царува и заедно с Него ще царуваме и ние. Господи, благодарим Ти за тая привилегия, която Ти ни даваш. Благодарим, благодарим, благодарим. Халелуя. Нека се поклоним на Господа. Да, ние пееме как Господ възкръсна и как Той стои над престола и управлява оттам, как царува. Но нека това да бъде и тези песни да бъдат песни, които да изповядат нашето сърце и това, което е вътре в сърцето ни, да бъде като изповед в тия песни. И не само, в нашите молитви Той да бъде издигнат, Той да бъде първият, Той да бъде важният, Той да бъде фокусът, защото всичко останало стои в периферията. И днес ние искаме да издигаме Него. Не себе си, не човека, не идеите, не каквото и да било друго. Искаме да издигаме нашият Господ и Спасител, Царя на царете и Господа на господарите. Защото Той е всичко. Той е всичко за мен и в моя живот. Покланяй му се. Покланяй му се. Поклони му се. Алелуя. Тира машина санца. От мил всеки се нуждае, от любов непроменима, от небесна благодат. От прошка всеки се нуждае, от добрината на Спасител. Надежда за света. Хайде кажи му, избавя. Избавя, премества планините. Спасител, мощен е Бог. Да, мощен е Бог. Вечно спасение дарява.
възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Какъвто съм, вземи ме, в страх и в неуспехи. Кажи. Изпълвай ме живот. Посвещавам се да те следвам с всичко, в което вярвам. Предавам се на те, предавам се на те. Избавя, премества планините, Спасител, мощен е Бог, да, мощен е Бог. Вечно спасение дарява, възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Светлината ти изгря в света и пее, Той възкръсна, славен цар е Бог. Исусе, светлината ти изгря в света и пее, Той възкръсна, славен цар е Бог. Исусе, светлината ти изгря в света и пее, Той възкръсна, славен цар е Бог. Исусе, светлината ти изгря в света и пее, Той възкръсна, славен цар е Бог. Избавя, премества планините, Спасител, мощен е Бог, мощен е Бог. Вечно спасение дарява, възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Кажи. Избавя, премества планините, мощен е Бог, да, мощен е Бог. Вечно спасение дарява, възкръсна и победи. Исус смъртта победи, възкръсна и победи. Исус смъртта победи, възкръсна и победи. Исус смъртта победи, възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Халелуя! Боже, да, на Тебе даваме цялата слава. Халелуя! Боже, покланяме се и ние не искаме просто думите на песните да бъдат плод от устни. Макар че и Словото ти казва, че ние трябва да те хвалиме и ние трябва да изговаряме думи. Но това да не бъдат думи, просто които са изговорени от човека, от човешкия ум, но да бъдат думи, които са изговорени от сърцето, вдъхновени от небето. Искаме, Господи, тая сутрин Ти да ни вдъхновиш, Ти да ни помогнеш, Ти да ни помогнеш да хвалим по правилния начин, с правилното отношение, с сърце, което се покланя, сърце, което дава хвала, сърце, което дава всичко, сърце, което е отдадено, сърце, което прощава, сърце, което обича. Такова сърце, Боже, да има в нас. Сърце вдъхновено от Тебе, променено от Тебе, повлияно от Тебе, за да може, Господи, всичко това, което правим, да бъде наистина
наистина прието като молитва, като хваление, като отношение. Господи, слава! Слава да бъде на Теб! Слава да бъде на Теб! Слава да бъде на Теб! Халелуя! Издигаме Те. Искам просто да се поклониме на Господа. За мен това е важно. Вярвам, че и за вас. Хвалението, поклонението. Момента, в който влизаме в Божието присъствие. Момента, в който отваряме сърцето си и казваме: Боже, ела, влез. Боже, ела, подреди моя подреден в кавички свят. Искам, Господи, Ти да подредиш всичко. И твърде често Ти идваш, да, идвал си в моя живот и в живота на моите брати и сестри и си казвал: о да, ще подредя, но аз искам да подредя както желая. И понякога аз съм заставал там и съм казвал: Господи, така служи тази част от моя живот, така направи, така, Господи, искам да изглежда, така, Боже, да мога да я видя в живота си, да я почувствам. Но, Боже, аз искам да дам всичко на Тебе и ние искаме да дадем всичко на Тебе. И не да Ти казваме как да подредиш живота ни, не да Ти казваме как да направиш така, че всичко да Ти бъде угодно. Но, Боже, днес изцяло си предаваме и изцяло, Боже, искаме Ти да подредиш всичко в нашия подреден, така подреден в кавички свят и живот. Заставаме пред Тебе. И Словото Ти казва, че ако имаме вяра, колкото синапово зърно, тая вяра може да премества и планини. И днес пеем, че Ти си мощен, за да преместваш планини. Планини, които са толкова високи в нашия живот. Проблеми, обстоятелства, дори и хора, които ни пречат, за да стигнем там, където Ти желаеш. И, Господи, днес ние се молим: премести планините в нашия живот. Планини, които са толкова огромни, като върхове, които са непреодолими. Днес ние се молим в името на Исус Христос, нашия Господ и Спасител, Ти да повдигнеш тая планина. Изречи името на планината. Изречи името на това, което те притеснява и това, което стои пред тебе като скала и планина и връх, който не може да преодолееш по-човешки. Изречи името и ние се молим в името на Исус Христос. Това, което изричаме, да бъде преместено и да бъде хвърлено в морето. И Словото Ти казва: говорей на тая планина. Говорете на тая планина. Говорете на тая планина. И ето, Боже, ние казваме на тая планина, която стои пред нас, да се махне и да отиде в морето. Защото Ти победи всичко. Ти сложи всичко. Ти сложи всичко под нозете на Христос, под нозете на нашия Господ и Спасител. И ние Му се покланяме. Покланяме се на Тебе, Господ. Отче святи, Исусе Христе и Святи Дух. Свята Тройца, ние се покланяме само и единствено на Тебе. Халелуя! Поклони Му се. Пей Му нова песен. Издигни Го. Нека Той да бъде издигнат и в Твоя живот. Халелуя! Избавя, премества планините. Спасител, мощен е Бог. Да, мощен е Бог. Вечно спасение дарява. Възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Избавя, избавя, премества планините. Спасител, мощен е Бог. Да, мощен е Бог. Вечно спасение дарява. Възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Възкръсна и победи.
Исус смъртта победи, възкръсна и победи. Исус смъртта победи. Отдай слава на Господа. Халелуя, да. Халелуя. Боже, благодарим Ти. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Халелуя. Може ли да благословите хората около вас? Халелуя, халелуя. Халелуя. Може ли да се изправим отново в Божието присъствие? Халелуя. Не знам, сякаш се чувствате изморени днес. Изморени ли сте? Не, добре. Нека тогава да продължим да се покланяме. Има един бумтеж в микрофона. Искам да бъда оправен. Халелуя. Как се чува навън? Силно ли е? Добре ли е? Не мога да преценя от тук. Името Исуса си изговаря над всеки ум, сърце, живот, съдба. Защото идва мир, щом прогласява името Исус. Хайде, кажи. Името Исуса си изговаря над всеки мрак, над всяка тъмнина и всеки мрак. Исус Христос е име на надежда и свобода. Исус е име на изцеление, сила, живот. Стени събаря, прогонва мрака, с огън гори. Името Исуса си изговаря над всеки страх, тревога и вина, над всеки дух на робство прогласява името Исус. Хайде още веднъж, нека изпеем. Името Исус аз изговаря на всеки страх, тревога и вина, на всеки дух на робство прогласява името Исус. Исус е име на изцеление, сила, живот. Стени събаря, прогонва мрака, с огън гори. Исус е име на изцеление, сила, живот. Стени събаря, прогонва мрака, с огън гори. Извикай от високо името Исус, в града и в долината, срещу всеки враг пред теб, на твоето семейство. Извикай името Исус.
Свикай от високо името Исус, в града и в долината, срещу всеки враг пред теб, на твоето семейство, извикай името Исус. Исус е име на изцеление, сила, живот. Стени събаря, прогонва мрака, с огън гори. Исус е име на изцеление, сила, живот. Стени събаря, прогонва мрака, с огън гори. Претърсих света, но празен останах. Човешки хвалби, богатства, пари не стигат, разбрах. Но ето ти дойде, направи ме цял отново и всяко желание задоволи със своята любов. Няма нищо по-добро от теб, няма нищо, да, по-добро от теб, Боже, нищо. Няма нищо по-добро от теб. Не ме е страх, хайде кажи му, пред теб да разкрия провалите ми, видях ги, но пак ме наричаш приятел, защото Бог в планината е и Бог в долината. Няма място, в което милост и благодат да нямаш за мен. Няма нищо по-добро от теб, няма нищо по-добро от теб, Боже, нищо. Няма нищо по-добро от теб. Няма нищо по-добро от теб, няма нищо по-добро от теб, Боже, нищо. Няма нищо по-добро от теб. Скръб обръщаш в радост, пепелта в красота. Срам обръщаш в слава, само ти способен си. Гроба става градина, костите оживяват. Правиш път през морето, само ти способен си. Скръб обръщаш в радост, пепелта в красота. Срам обръщаш в слава, само ти способен си.
Няма нищо по-добро от Теб, няма нищо по-добро от Теб, Боже, нищо. Няма нищо по-добро от Теб. Хайде, кажи му, изповядай. Няма нищо по-добро от Теб, няма нищо по-добро от Теб, Боже, нищо. Няма нищо по-добро от Теб. Да, отдай слава на Господа. О, наши карамаси дикаен данс. Халелуя, халелуя, халелуя. И ние пееме, че Господ обръща скръбта в радост и пепелта в красота. И аз вярвам, силно вярвам, че във всеки един момент, когато ние преминаваме през пустинята и през долината на плача, Господ е там. И точно тогава, когато си казваме: Господи, къде си? Боже, защо ни остави? И защо не си с нас? Боже, защо се получава така или другояче? Ти обръщаш скръбта ни в радост, избърсваш сълзите ни, обръщаш пепелта, в която сме се превърнали, в красота. Обръщаш срама и укора, с който хората са ни сочили и са говорили против нас. Обръщаш ги в слава, защото Ти си способен. Правиш гробът да стане градина. Възкръсваш и даваш живот. Костите, върху които пророкът е пророкувал, те се изправят и стават силна и мощна армия за Господа. Ти правиш път през морето, където никой не може да проследи пътя и никой не може да направи път. Ти правиш всички тия неща, невъзможните за човека неща. Ти ги правиш възможни. И днес ние се покланяме на такъв Господ, на такъв Бог, на такъв, който може всичко. Нашият Господ и Спасител Исус Христос. На Него даваме цялата слава. Амен. Отдайте слава на Господа. Да, Той заслужава. Халелуя, халелуя, халелуя. Господ е добър. Може да заемете своите места. Бъдете благословени. Ще помоля и Стаси и Нони да излязат, за да съберем волните пожертвования, а всички ние да се приготвим. Господ е добър. Халелуя. В Божието присъствие винаги е хубаво. Моля всички деца да излязат тук отпред. Днес ще се молим за децата и, разбира се, ще имаме неделно. Искам да забележите колко мъже има в църквата. Забелязвате ли? Чакайте да видя, че направо не мога да повярвам на ушите си. Само мъже. Невероятно. Добре, искам и моля ви да протегнете ръка и да се молиме за нашите деца. Невероятно е, че Господ ни дава мъже в църквата. Господ дава невероятно помазание в това общество, защото това поколение, което израства, е поколение, което ще управляват в небесни места. Като мъже, които ще застанат на своето място и ние ги благославяме да стоят на своето място, където Господ ги поставя, за да могат да извършат волята на Бога в техния живот и в тяхното поколение. Ние се молим в името на Господ Исус Христос да бъдат изобилно благословени нашите деца, да има мир в тяхното време, да има здраве в техния живот, да бъдат изобилно докоснати от Святия Дух и да бъде излят Духът върху тях. Те да усетят, те да приемат призива и те да извършат Божията воля в тяхното поколение и в техния живот. В името на Исус Христос се молим. И всички казват Амин. Бъдете благословени. Добре, вярвам, че днес наистина е едно специално време, защото припомняме и празнуваме това, което Бог е направил за нас в нашия живот. Амин. И това е да ни даде живот с Него. Днес ще се върнем към нещо старо и изпитано. Едно събитие, което е
може би едно от най-важните събития в човешката история. И разбира се, днес ще говорим за Възкресение Христово. Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Амин. Матей 27 глава, от 63 стих надолу. Господарю, спомнихме си, че оният измамник приживе рече, след 3 дни ще възкръсна. Заповядай прочие гробът да се пази здраво, до 3-тия ден да не би учениците му да дойдат и да го откраднат. И кажат на народа, възкръсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече, вземете стража, идете, върдете го, както знаете. Те прочие отидаха и вардиха гроба, като запечатаха гроба с помощта на стражата. 28 глава от 1 стих надолу. И като се мина съботата, на първия ден от седмицата дойдоха Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. А ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отвали камъка и седна на него. Изгледът му беше като блескавица или като блясък в облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него стражарите трепереха и станаха като мъртви. А ангелът проговори, като каза на жените, вие не се бойте, защото зная, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна. Както и рече, дойдете и вижте мястото, гдето е лежал Господ. Амин. Избрах този пасаж. Разбира се, има и други пасажи, които можеше да прочета, но всеки един от пасажите в Евангелията сякаш допълват цялата история и ние виждаме една голяма картина и разбираме по-ясно какво всъщност се е случило на Възкресение Христово. Едно е сигурно. Господ Исус Христос възкръсна в тяло и днес Той седи отдясно на Бога Отца и Той ще дойде, за да вземе църквата си. Сигурно е, че Възкресението е акта на това преобразяване на тялото и спасение на човешкото естество и на човека. Сигурно е, както слънцето изгрява всеки ден, сутрин рано. Много хора се опитват да опровергаят Възкресението и разбира се, имат право всеки един да мисли каквото иска и да изучава по какъвто и да е начин историята. Но днес ние като вярващи, като хора, които вярваме в това, че Господ е живял на земята и е възкръснал, днес тази вяра ни спасява. И днес ще разгледаме малко повече защо трябва да има възкресение. Миналия път започнахме една поредица около празниците, които минахме и предстоят. Защо Цветница, защо Възкресение Христово и защо Томина неделя. Говорихме, разбира се, за това, че Цветница изпълнява пророчествата, но все пак говори за бъдещи събития, които ще се случат и все още ние очакваме. И едно от събитията е влизането на нашия Господ през портата, която в момента е запечатана, и царуването на нашия Господ в Ерусалим, слизането на небесния Ерусалим и така нататък. Тези събития, които предстоят, са част от есхатологията или бъдещите събития, които ще се случат на земята. Но днес бих искал да си отговорим на няколко въпроса. Бих искал да си зададем въпроса защо беше нужно да има смърт на кръст. Защо беше нужно да има възкресение? Защо беше нужно Христос да идва тук на земята, да се въплащава, да става човек? Не беше ли по-лесно Той някакси от небето да управлява и със своя небесен жезъл да казва как народите да се развиват, да определи границите на народите, да управлява от своя престол, без да понася тая тежка жертва и тая скръб? Ако бях аз, може би щях да постъпя точно така.
никак не ми се страда, ако трябва да съм честен. Никак не ми се иска живота да ми предлага страдания и тежки моменти. Никак не ми се иска хората, казвайки нещо и това да ме наранява. Никак не ми се иска да ме боли тялото, нито душата, нито духът. Никак не ни се искат всички тия неща. И аз, между другото, аз съм много странна компилация от различни типове хора. От една страна съм твърд визионер, лидер, който понася много неща. От друга страна, не знам как Господ ме е създал така нежна душа, хвалител, човек, който усеща по много интересен начин Бога. И казвам, Господи, какъв съм аз, такъв хибриден, някакъв странен човек. И пак не ми се иска да страдам. Пак не ми се иска да ме боли тялото. Но днес искаме да разгледаме точно това. Защо беше нужно всичко това, което се случи на земята? Някои питат защо е важно, че Христовото тяло е било възкресено. Можеше ли без възкресение? Не може ли Неговото възкресение да е било само духовно възкресение? Някакси само духовно да се преобрази и всичко да е наред. Защо и как възкресението на Исус гарантира телесно възкресение на нашите тела и на нас като вярващи? Ще бъдат ли нашите тела възкресени като същите тела, както е тялото на Христос? Ако няма да бъдат, тогава какви ще бъдат? Защо Исус трябваше да дойде на земята? Не би ли могъл да се покаже на хората и всички в захлас да се въодушевят и да повярват в Него? Защо трябваше да пролее кръвта си? Защо трябваше да умре на кръста? Цялото това страдание не беше ли излишно? Какво Бог цели с всичко това? Та на тези въпроси днес искам да отговоря. И по-скоро чрез Библията бих искал да отговоря. Аз не знам нищо. Определено аз знам, че нищо не знам. Но определено знам, че Библията знае всичко. И днес искам през Библията да отговоря на няколко интересни въпроса. Но бих искал да разгледам отговорите на тези екзистенциални въпроси в 3 аспекта. Първият аспект е миналият аспект, или миналото. Исус трябваше да изпълни пророчествата. Всичко това, което се случи, докато Исус беше тук на земята, беше изпълнение на всичко това, което беше писано в Стария закон, в Стария завет, Тората, всичката поетична литература, целият Стар завет говори за това, че Христос трябваше да дойде и да пожертва себе си, да умре и да възкръсне след това. Даже някои от историите, някои от нашите любими герои, всъщност са предобраз на това, което Христос извърши. И може би ще питате, кои са те? Малко по-нататък ще ви кажа. Ако забравя, ме подсетете да ви ги кажа. Окей? Защото аз съм на 17 и понякога забравям. Месията има 2 природи. Човешка и божествена. Месията трябваше да бъде, и пророците говорят за това, че той ще бъде най-великият от пророците. Месия ще бъде първосвещеникът, но не като първосвещениците в Стария завет, които веднъж влизат, за да поръсат с кръвта на животни олтара или светая светих и за 1 година греховете на израелтяните да бъдат простени. Но нашия първосвещеник Христос трябваше веднъж завинаги да влезе, да поръси олтара с кръвта си, за да може нашите грехове да бъдат простени завинаги. Много хора си задават въпроса, как така нашите грехове са простени и в крайна сметка, ако аз реша да съгреша, пак ли Бог ми прощава? И аз казвам, да, Бог може да ти прости, обаче не стой далеч от Него. Ти винаги трябва да се завръщаш към Него. Да ви припомня ли за Давид, да ви припомня ли за Петър от Новия Завет, да ви припомня ли за други апостоли, които вървяха в своя път и след това се завърнаха към Бога и Бог прости грехът им и ги използва за
обръщането на целия свят. Та Месия трябваше да бъде първосвещеник. Месия трябваше да бъде добрият пастир. Пророчествата свидетелстват също, че Месия ще порази дяволът и неговите сили. И това ще бъде едно от най-важните дела. Месият ще изкупи хората от греховете им, ще изцели техните физически и душевни недъзи. Месията ще ни примири с Бога. Той ще освети вярващите, ще даде светлина на вярващите. Той ще направи свободен достъп до Неговия небесен Отец. И тук, ако трябва да разгледам едно изключително голямо отклонение по отношение на връзката и тая дълбочина в взаимоотношенията на Месия, на Христос с Неговия небесен Отец. Искам да ви кажа, това е цял раздел в библейското изучаване. Но само искам да кажа, в 1 Йоанна, 1 глава, се говори за това какви взаимоотношения са имали Христос и Неговия небесен Отец. Там Йоан прозира нещо невероятно. Той прозира, че Сина е в лоното на Отца. Той е слегнал на неговите гърди. И знаете ли кой има право да седи в тая божествена светлина, тая божествена енергия, тая божествена сила и мощ? Нищо по-малко от божество. Никой не може да седи там. Никой не може да седи в присъствието на Отец, освен чрез Христос. Така че Бог дава и Месия, Христос дава светлина на човеците и ги примирява с Бога. И ги вкарва, така ще кажа, Той ги въвлича в тия взаимоотношения в Троицата, което е едно от най-великите неща, които се случва с човека. Но пророците също са предсказали призоваването на езичниците в царството на Спасителя. Вие знаете, че евреите смятат, и до ден днешен някои смятат, че само евреите могат да бъдат спасени. И по това време е било така. Апостолите не са искали да повярват, че Бог може да разшири пътя на това спасение. Колко странно, а? Обаче апостол Павел в Римляните ни казва много ясно: поради тяхното закоравяване дойде спасението на езичните. Истина е, поради закоравяването на евреите идва и нашето спасение. Не, че Бог не го е знаел, не, че Бог е изненадан от това нещо. Бог знае сърцето на човек. Бог знае всичко. И пророците са предсказали разпространението на вярата, започвайки от Йерусалим. Това, че неговите духовни блага ще се разпрострят за цялото човечество, за духовната радост или блаженство на вярващите. Пророците говорят за това, че Месия ще произлезе от Аврам, ще произлезе от Юдовото коляно, ще произлезе от рода на цар Давид, ще бъде роден от девица, ще бъде роден в град Витлеем, ще разпространява духовна светлина, ще изцерява болните, ще пострада, ще бъде пронизан и ще умре, ще бъде погребан в нов гроб и ще възкръсне, ще изведе душите от мястото на смърт или мястото на сенките, или Шеол, безводния ров, Аврамовото лоно, мястото на сенките. Ще предскаже също, че не всички ще го признаят за Месия, но някои дори ще враждуват против него, макар и безуспешно. Говори Стария завет или пророците говорят за крутостта на Месия. Това е писано в книгата на пророк Исаия. За плодът на неговото изкупление, който ще бъде духовно обновление на вярващите и изливането върху тях на благодата на Святия Дух. Пророците говорят и за необходимостта от вяра, защото без вяра не може да бъдем спасени. Пророците са определили, че времето на Христовото идване ще съвпадне с загубата на политическата самостоятелност от Юдовото коляно. Ще бъде не по-късно от 490 години след указа за възстановяване на град Йерусалим и след разрушаването на вторият Йерусалимски храм, описано в Агей и в Малахия. Пророците са предсказали, че Месия ще унищожи Антихриста. Ще дойде отново в слава и крайният резултат от неговото дело ще бъде постигането на справедливост, мир и радост.
изключително важни подробности за Месия, които са предсказани в книгата на пророците, е избиването на младенците в околностите на Витлеем. Дали Христос би могъл да манипулира нещо подобно, след като е бил малко дете? Говори за проповедта на Христос в Галилея. Исаия 9 глава 1 стих. Говори се за входът в Йерусалим на магаре, за предателството от Юда, за 30-те сребърника, с които е продаден. Подробности за разпятието, Псалом 21. Изключително важен псалом. Някой път, ако искате, отново ще говоря върху Псалом 21. Говори се за тъмнината по времето на разпятието на Месия, за покаянието на народа. Говори се за достигането на целия свят. Говори се за преобразеният живот, който вярващите и тия, които повярват в Бога, ще имат. И ние виждаме как целият свят се преобразява. Днес повече от 1/3 от света е християнски свят. Не казвам кое е истинско и кое не е, защото много от хората са номинални. Както и мюсюлманите, както и някои християни, както и някои други хора, които вярват в други различни религии, са посредствени, номинални, хладки, бих казал. Така и в нашите среди, в християнския свят също има номинални християни. Даже днес с кой си говорих, с Йолето си говорихме и тя каза, как е възможно, да кажа ли това, което си казва, как е възможно да целият християнски свят да празнува Възкресение Христово, а много хора да не вярват, че Христос е възкръснал. Какъв парадокс! И въпреки всичко, Библията ни говори за това, че хората ще бъдат променени. Християнството ще достигне до краищата на земята. И Христос много ясно казва, че ние трябва да отидеме до краищата на земята, за да можем да проповядваме благовестието. Всичко това се изпълнява в делото и живота на Христос. Аз искам да кажа нещо много важно. Много млади хора ми задават въпроса. Аз обичам да общувам с младите хора и твърде често си говориме на различни неща. Смееме се, забавляваме се на тинейджерско. Ония ден от една тема отидахме съвсем различна тема и им показах нещо, което преди време бях разработил като тематики и после гледахме мюзикъл Обещанието. Ако не сте го гледали, гледайте го. Но говориме с младите хора за това как в крайна сметка Бог работи в живота ни. Как в крайна сметка да подредат приоритетите си. Това са важни неща за младите хора. И за мен, разбира се, аз съм на 17. Но това са важни моменти, важни детайли в това как човек да направи своя избор. Правя една скоба. И много млади хора идват и ми поднасят готови списъци с приоритети в техния живот. И казват, Джан, най-вероятно ние трябва така да мислиме и така да вярваме. Първо е Бог, след това е семейството, след това е работата, след това църквата, след това приятелите, след това... кажете нещо друго. Кажете нещо друго. То няма друго. Това ли е живот? Здравословното хранене, след това са бицепсите, след това са... Кажете нещо друго. Образование, забравих образование. След това е нещо друго. И аз казвам, чакайте. Много хора мислят, че приоритетите в живота са списък. Обаче ние виждаме в Библията, че това не е вярно. Няма нещо такова като Бог на първо място, семейството на второ място, работата на трето място, църквата на четвърто място. Няма такова нещо. Ние не виждаме такова нещо в Библията. Знаете ли какво виждаме в Библията? Виждаме Бог в центъра и всичко около Него. Виждаме Бог като основа на нашия живот и всичко съградено на Него. Виждаме Бог, който спаси нашите безсмъртни души и ни спасява чрез вяра в Него, разбира се, как стои в центъра на всичко в нашия живот. И всичко, семейството, служението, църквата, кажете, какво беше, здравословното хранене, ученето и така, всичко се върти около Него. Ако ние оставиме някъде настрани Бог, всъщност нашия живот е провален.
Каквото и да постигнем в живота си, ние просто сме провалени, защото не намираме най-ценното нещо, което Бог ни е дал. И това не е просто спасение, то е да открием каква е Божията воля в нашия живот и да изпълним. О, да? За какво са ми дарбите? За какво е това, което Бог ми е дал в мен? Защо аз съм такъв, какъвто съм? Защо ти си такъв, какъвто си? Направих една голяма скоба, ама искам много силно да ви предизвикам. Не подреждайте в списък млади хора приоритетите си. Служете в центъра Бог и около Него всичко да бъде свързано. Всичко да бъде свързано. Не оставяйте частица от вашия живот да бъде отдалечена от Бога, защото тя ще бъде провалена. Аспекта, който оставите без Бог, ще бъде провален. Частта от вашия живот без Бог ще бъде провален. Но как в Христос се заключава всичко? Как в крайна сметка Христос реши, че трябва точно така да се случи? Че трябва да дойде на земята, да стане човек, да умре и да възкръсне. Апостол Павел в Филипяни 2 глава ни дава един невероятен контекст и невероятни истини, които се случват и на небето, и на земята, за да видим каква е целта на Христовото въплъщение. Тоест, идването на Христос тук на земята. И вижте какво казва апостол Павел в 2 глава 5 стих. Имайте в себе си същия дух, който беше в Христа Исус. Който като беше в Божият образ, искам да следите внимателно текста, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенство с Бога. Въпреки, че е бил равен на Бога, въпреки, че е един и същ с Бога, въпреки, че неговата субстанция, неговото естество е божествено, той каза, аз няма да държа равенство с Бога. Т.е. няма да бъда това, което съм. Ще сляза и ще направя нещо, което е описано в Филипяни 2 глава. Но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга. И стана подобен на човеците. Днес искам да ви кажа една невероятна тайна, особено за хората, които искат да израстват и да управляват и да бъдат нещо в този свят. Ако искате да бъдете истински лидери, бъдете слуги. Днес виждам много млади хора. Аз виждам примера на Христос, не казвам нищо от себе си. Ако знаете как ми се иска всички да ме облажават и всички да ми носят палачинки и всички да е такова, накова, всичко ще бъде прекрасно и перфектно. Обаче истината е, че Христос дава друг пример. Аз трябва да служа, ти трябва да служиш. Христос дойде, за да бъде слуга и тогава, малко по-надолу се казва, че Бог му подари име над всяко друго име. Амин. И едната тайна, която искам да ви кажа, ако искате да бъдете нещо, бъдете слуги. Това е пример на Христос. На някой може би разбих така идилията за това да стане нещо в този свят. Светът никога няма да ви приеме по начина, по който искате. Опитайте се. И като станете на 80-90, и ако аз съм жив, защото съм на 17 и най-вероятно ще се видим някъде, ми кажете, Джан, аз тръгнах по недобър път, ти беше прав. И аз ще кажа, не съм бил прав, Библията го казва. Аз обикновено понякога сядам, да си почивам, така че не винаги съм прав. И така, затварям тая скоба и продължавам напред. Но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръста. За това. И Бог го превъзвиши и му подари името, което е над всяко друго име, така, щото в Исусовото име да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отца. Затова, възлюбени мои, като сте били винаги послушни, не само както при моето присъствие, но сега повече при моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Вършете всичко без роптание и без препиране. Направо ме заболя сърцето, като стана въпрос за това нещо. Значи,
без да роптая, без да се препирам, трябва да извърша това, което се изисква от мене. Така както Христос го направи. И в крайна сметка, защо беше нужно Христос да дойде тук в плът? Защо? Аз пак казвам, задавам въпроса. Марти, не можеше ли отгоре някакси така от небето да прати няколко светкавици, да стресира хората и хората да се стресират и да кажат: наистина Той е Господ. Много по-лесно се случват нещата. Ако питаме днес тинейджерите, те търсят на баницата, какво беше? Лекото и на работата мекото. Или обратно беше. Да, аз знам по моите тинейджери. Вкъщи си имам почти 3 тинейджери. Един младеж и 2 тинейджери. И знам колко е трудно, колко е лесно да не правиш нищо. Но истината е, че Бог в крайна сметка трябваше да направи това въплъщение. Трябваше да дойде в плът, защото имаше определена цел. И искам да ви кажа няколко важни аспекта на въплъщението, за да може да минем нататък, защото все още сме в този аспект на миналото, на пророчествата, на това, което се е случило. Въплъщението е било необходимо поради няколко причини. Само човешко същество, между другото, записвайте си ги тези неща, те са интересни, и заради това, че ако някога се сблъскате с някой човек, който иска информация, може да му дадете информация само от тези записки. Само човешко същество би могло да бъде приемлива жертва за греховете на други човешки същества. Но човекът трябваше да бъде безгрешен или съвършен. Дар, който изключва всички останали, освен Христос. Бог изисква кръв от жертва, което изисква човешко тяло. Причината, поради това Христос да дойде тук на земята в човешко тяло, е понеже се изисква кръв, за да може грехът да бъде изчистен, измит. Разбира се, трябваше да се изпълни волята на Небесният Отец. Трябваше да се изпълнят писанията, както говорихме. Трябваше да се спаси и изкупи човека, за да живее с Бога във вечността. Трябваше да се изкупи творението. Трябваше да стане явен на човека спасителния план и той да влезе в пълнотата, за която Господ го е определил. Трябваше синът да получи наследството, защото той е наследникът, а ние сме сънаследници на това, което предстои да получим. Трябваше да бъде победен врага. И понеже Бог има 2 природи, понеже Христос има 2 природи, човешка и божествена, ние виждаме, че само така бихме могли да живеем вечно с Бога заради това, което представлява самия Той или това, което е Той. Защо? Галатяни 4:5 казва: а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена. Роди се и под закон, за да изкупи ония, които бяха под закона, да получим усиновление. Само човек може да бъде роден под закон. Само човек в плът, само човешко същество, което е родено, създадено, сътворено в тая плът, разбира се, след грехопадението, само един човек можеше да бъде роден по този закон, който беше определен за човека. Нали знаете, че има множество закони, които управляват цялата Вселена? Едни са законите за небесните тела, други са законите на земята, които са свързани с гравитацията и всички тези природни закони, за които ние говорим. Но разбира се, законът на Бога е висшия закон, който е вложен в сърцето на човека. Обаче има един проблем, че човек не можеше да изпълни закона, защото беше грешен. И единствено само човек, който е под закон, можеше да оправдае човешкото същество. Това е една от причините, поради които
Христос влиза в плът и се въплъщава. Защото трябваше да освободи тези, които са под закона. Само човеците се раждат под закон и само човек може да изкупи други хора, родени под закона. Родени под Божия закон. Всички хора, които са виновни за престъплението на този закон. И така, Исус осъществява нашето изкупление на кръста, разменил нашия грях за своята съвършенна праведност, описано в 2 Коринтяни 5 глава 21 стих. Първата причина е, за да може да бъдем изкупени, защото сме под закон. И вече да не бъдем под греховният закон, под който сме родени. Друга причина, или втората причина, поради която е необходимо Исус да бъде напълно човек, е, че Бог е установил необходимостта от проливането на кръв за опрощение на греховете. Левит 17:11, Евреи 9:22. И въпреки, че животинската кръв или кръвта от животни е била временно решение, след като първосвещеника влиза, както казах на деня Йом Кипур, в храма и в светая светих, за да направи това умилостивление, ние виждаме, че тази кръв не можеше да измие греховете на хората. Тя покриваше грехът, но в един момент грехът отново стоеше там. И вижте какво казва Евреи 10 глава 4 стих. Не е възможно кръв от юнци и от козли да отмахне греховете. Исус Христос, обаче проливайки своята съвършенна кръв, ставайки съвършенната жертва, ето тук. Виждате ли? Лъвът и ягнето. Лъвът от Юда и ягнето, което е съвършенната жертва. И тук долу гълъба. Святия Дух. Няма да я слагам сега. Да не вземе да гледате само във връзката. Искам да слушате това, което ви казвам. И така, беше необходимо проливане на кръв. Такъв беше порядък, такъв беше закона. Така беше установено. Знаете ли защо? Защото в кръвта е живота. Няма друго нещо, което да може да даде живот, освен кръвта. И няма друго нещо, което да може да бъде пролято като умилостивление за греховете на хората, освен кръв. В Стария завет е било кръв от животни, в Новия завет Христос стана жертвеното агне. Затова и днес, ако не знаете, много хора ядат агнешко месо. И то е 3 пъти по-скъпо, отколкото останалите меса. Не съм купувал агнешко месо, защото ядох свинско, на пук. Не, че не вярвам в Бога. Напротив. Мога да си взема агнешко и след една седмица. Нали разбирате? Ще паднат цените. Аз съм практичен човек. И как не? Само да ви разкажа нещо, отварям една скоба. Стана ли ви скучно? Имам още поне 1 час. Шегувам се, надявам се. Но това, което исках да кажа, преди известно време, докато бях в Южна Корея, бяхме на една конференция. Аз съм ви разказал тази история. Минахме през една метростанция и нашия гид, който ни водеше там, ни каза: знаете ли коя е тази метростанция? И ние в очудване, в недоумение. Откъде да знаем? Той казва: на тази метростанция преди еди колко си години над 200 човека, млади момчета и момичета загинаха от горната страна, по улиците, загинаха от задушаване и изтъпкване. И ние бяхме в шок. Да, ние бяхме чули за това нещо. Обаче не знаехме какво се беше случило. И това, което нашия гид ни каза, е, че той вярва и църквата в Корея вярва, че това е било жертвоприношение от страна на сатанистката църква. Казвам какво ми е казвал. Не мога да твърдя със сигурност, но това, което аз виждам и това, което разбирам от това, което той ми казва, е, че дори сатанистите и хората, които са част от тъмната страна, част от армията на дявола, те разбират значимостта на проливането на кръв. И знаете ли какво се случва след това в Южна Корея? Църквата започва да губи сили. Църквата праща все по-малко и все по-малко мисионери. Преди колко време, 2 месеца, може би в НДК имахме конференция, един от говорителите беше кореец. И той каза: днес църквата в Корея не е това, което беше преди.
Разбира се, това, което ние виждаме, е, че в кръвта има сила. И че това, което се случва в света, в който ние живееме, сякаш проливането на кръв от войни, от инциденти, дори ако искате, сякаш говори за това, че светът принадлежи на тоя, на врага, на дявола. Сякаш се плаща цена. Не знам дали разбирате, но в проливането на кръв има сила. Духовният свят го знае. И Христос дойде. И една от причините за въплъщение да дойде в плът, такава, като моята, като твоята, за да може да пролее кръвта си и да даде живот на нас, защото неговата кръв е съвършена. Как като дух би могъл да го направи? Как като същество, което няма физическо тяло, би могъл да пролее физическа човешка кръв? Това е втората причина, или една от причините. Нещо друго. Човешката природа на Исус му позволява да се свърже с нас по начин, по който не могат нито ангелите, нито животните, нито небесните същества. Вижте какво казва Евреи 4 глава 15 стих. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас и пак без грях. Само човек може да ми съчувства. Само човек може да изпита моята слабост. Само човек може да изпита моето изкушение. Само човек може да изпита моите изпитания, чувства, емоции. Само човек би могъл да ми помогне или би могъл да разбере как да ми се помогне. Само човек може да разбере как се чувствам и как да ме разбере, когато съм преследван, когато съм беден, когато съм мразен, когато съм в болка, когато съм в скръб, когато съм в трудни моменти, в изпитания и в долината на плача. Само този, който е преминал през това, може да ме разбере. И за това Христос дойде. Стана подобен на мене, на нас, за да може да ме разбере. И когато плаче пред Него, да каже, знам. Когато ме предават, да каже, знам. Когато говорят срещу мен, да каже, знам. Когато си порежа пръста с нож, да каже, знам. Когато, да каже, знам. Било е необходимо Исус да бъде или да дойде в плът, защото вярата в тази истина е предпоставка за спасение. Само някой истински вярващ човек може да повярва, че тази плът може да възкръсне. Ние не сме видяли. Не сме видяли, че Христос е възкръснал. Не сме получили знак от небето, смисъл видение и да видиме Христос на престола. Ако някого е получил, извинявам се, вие сте по-духовни от мен. Но ние нямаме подобни откровения и видения. Обаче ние имаме вяра. И всъщност в 1 Йоанна 4:2-3 се говори за този, който не изповядва Христос в плът, че той е антихрист. Но тези, които го изповядват, ще се нарекат какви? Божии деца. Тоест тая вяра, поради това, че Христос дойде и Той умря и възкръсна, и вярвайки в Него, всъщност ние имаме вечен живот. Аз малко влязах в настоящия аспект, но приключвам някъде до тук, за да мога да направя един добър преход. Това е за миналият аспект. Това, което ще се случи, това, което Христос направи, причините, поради които дойде тук на земята, защо беше нужно въплъщението и така нататък. Настоящият аспект, ще опитам да бъда много кратък. Настоящият аспект е, че Исус ни дава възможност да живеем с Него във вечността сега. И ако някой мисли друго, яче да си прочете Библията. Ако някой мисли, че неговият вечен живот започва след като умре, нека да си прочете Библията. Нашият вечен живот с Бога започва сега, в момента, в който ние приемеме Христос за личен спасител. Ние започваме да живееме в този призив, който Бог има за нас. Или поне така трябва да бъде.
Поне така. На мен ми се иска да бъде, а на небето 1000 пъти му се иска да бъде за всеки един вярващ човек на земята. Вижте какво казва Ефесяни 2.6. И като ни съвъзкреси, тури ни да седнем с Него в небесни места в Христа Исус. Глаголът, който се използва тук, не е ще седнем или ще ни възкреси. А тук става въпрос за това, което вече се е случило. Тоест в момента, в който ние повярваме в Бога, приемаме Христос за наш личен Спасител и започваме да живеем с Него, като вярващи хора, приели Него, ние започваме да живеем нов живот. Даже Бог и апостол Павел чрез Святия Дух говори за това, че ние сме ново създание. Не ние ще станем ново създание, а ние сме вече ново създание в кой? В Христа Исуса. Той е центъра, той е фокуса, няма списък, няма такива неща, има фокус, център и всичко се върти около него, всичко гравитира около него. Той е всичко за нас. Не е твоята жена, не е твой мъж, не е твой пастор, не са твоите деца, не е твой шеф, не. Всичко е около Христос. Всичко е христоцентрично, не дженоцентрично, не юлецентрично, не еди какво си центрично. Всичко е христоцентрично. Но не Христо, а Христос. О, да. И така, говорим за това, че с този аспект в момента, настоящия аспект, говори това, че ние сега влизаме в този живот. Обаче този живот, настоящия аспект на въплъщението, има изискване. И изискването е една дума. Вяра. Нещо, което споменах. Но сега искам да ви прочета повече стихове, отколкото да говоря. Йоан 14.1. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвайте в Бога. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. Йоан 11.40 каза Иисус. Не рекох ли ти, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Римляни 10.9. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш с сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Първо Петрово 1.8. Когато любите, без да сте го видели. Както и ние. Вау! Петър пише за нас. В когото като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана преславна радост. Първо Петрово 2.7. За вас, прочие, които вярвате, той е скъпоценност. И на тия, които не вярват, камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Първо Йоан 5.13. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате какво? Много пари. Много къщи. Ще ви бъде готино. Не, имате вечен живот. Нищо от материалното. Имате го, обаче за други цели. Не го засягам сега този момент. За други цели. Но когато вярвате, имате вечен живот. И да вярвате в името на Божия Син. Смисълът на всичко това в настоящето, в което ние живеем, на вярата, на вечния живот, който започва сега, заедно с Бога. Смисълът е, искам да си го запишете или го запомнете, ако можете. Човек по благодат да придобие това, което Бог има по природа. Вечен живот. Човек по благодат да придобие това, което Бог има като природа. Той живее в него. Вечния живот. Ние не можем, защото сме плът. И трябва нещо да се случи, че да може да живеем с Бога. И какво е то? Въплъщението, смъртта на кръста, проливането на кръвта, възкресението. И сега ще говоря за бъдещият аспект. Приключвам след малко. Хората искат да живеят вечно. Има цели движения, като идеологии. Общества на учени, които вярват и се опитват да подобрят човешкия ген, за да го накарат да не старее. Или не толкова бързо. Идеята е човек да живее вечно в това тяло, тук на земята. Обаче има два начина човек да живее вечно.
И двата начина са с хранене. Много интересно. Единият начин е във времето на битие, на грехопадението, в центъра на градината имаше едно дърво. То беше дървото на живота. И когато Адам и Ева се хранеха от дървото на живота, те продължаваха своя живот, за да могат да изпълнят Божията воля и да се погрижат за творението, което Бог беше вложил в техните ръце. Да, обаче причината, поради която Адам и Ева са изгонени от Едемската градина, знаете ли коя е? Много ясно се казва в Библията. Защото не трябваше да им е готино. Защото не трябваше да ядат от хубавите плодове, които са в Едемската градина. Истинската причина е, защото в грях не трябваше да ядат от дървото на живота, понеже щяха да продължат вечно да живеят в грях. И нямаше да има шанс за човечеството. Ядейки от дървото на живота, което дърво им дава живот, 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 живот. И те постоянно живеят в грях, в болка, в страдание, в немощ и така нататък. И някои хора казват, искам тук да живея вечно. Казвам, Боже, Господи, аз пък искам да си ходя у дома. Защото това не е моя дом. Спомняте ли си, преди 2 проповеди говорих за у дома? И надълго и на широко говорих за това какво ще се случи, какво се е случило и как ние трябва да разсъждаваме като вярващи хора. Гледайте тази проповед, ако е пусната в YouTube. Но единият начин човек да живее вечно е да се храни с плода на дървото на живота. Безкрайно време живееш в грях. И другото е да се храниш с Бога. Да стане храна. Тялото, кръвта да стане храна. Вярата да преобрази всички нас. Христос, който живее вътре в нас. Духа, който е вложил вътре в нас, да преобрази всеки един от нас, така че като нови създания, дори и да преминеме през вратата смърт, ние да живеем заедно с Бога. И сега каква е разликата между нашата смърт и смъртта на Христос? Ще ви дам много ясен пример с това, което се случи с Лазар и това, което се случи с Христос. Когато Исус възкресява Лазар, сякаш това е преобраз на неговото или предобраз на неговото възкресение, за да напомни на хората, че Бог трябва да извърши това дело, за което Той е дошъл тук на земята. Спомням си даже филма на Мел Гибсън "Страстите Христови", как той вървеше по Вия Делароса и как стигна до Голгота, колко мъки и страдания. Даже аз не съм сигурен, че Мел Гибсън е описал и няколко процента от това, което Христос е преживял. С цялата всичките кървища и рани и злобни бичувания. Даже Мел Гибсън не е прозрял и 2% от това, което Христос е преживял. А аз съм плакал на този филм и плача на този филм заради това, което Христос е преживял заради мен и заради теб. И знаете ли какво забелязах, когато той, разбира се, това е режисьорско виждане, но аз подозирам, че Христос е направил точно така. Той се е качил горе на Голгота и римляните са започнали да оправят, започнали са да подреждат, за да може да бъде разпънат и той, и разбира се, двамата разбойници. И Христос долази сам на кръста. Той отиде сам на кръста. Не беше нужно някой да го дърпа и да го разпъва. Той сам отиде и сложи ръцете и краката си. Той знаеше каква беше целта му. Той беше дошъл точно за това да умре. И разликата между възкресението на Лазар и възкресението на Исус, от една страна, Лазар продължи да живее на земята още известно време и после умря. Исус обаче се облече във възкресение. Лазар излиза повит от гроба и Исус каза: разповийте го. А Исус възкръсна, като остави ленените повивки или завивки в гроба. Исус беше облечен в ново естество, различно от човешката смъртна плът. Той беше облечен в нова дреха на възкресение.
И искам да ви прочета няколко пасажа, за да стане ясно какво означава това да се облечем във възкресение и защо беше необходимо всичко това, което се случи. 20 глава на Лука. А уния, които се удостояват да достигнат онзи свят и възкресението от мъртвите, нито се женят, нито се омъжват. И не могат вече да умират, понеже са равни, подобни на ангелите. И като участници на възкресението са чада на Бога. Търададам. Невероятно. Аз ще бъда подобен на Бога. Аз ще бъда подобен на съществата, за които си казвам, те са топ of the топ. Нещо велико, нещо невероятно. Дори не може да си представиме ангелския свят. Прочетете в пророческите книги и вижте колко различни вида същества Бог е създал. С очи отвътре, отвънка, с колела, с неща. Направо дори не мога да си обясня какво е това, което чета. Толкова креативен Бог. И вижте какво се казва. Ще бъдем подобни на ангелите. А че мъртвите биват възкресени, това и Моисей показва в мястото, дето писа за капалнята, когато нарече Бог Аврамов, Исаков и Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите, защото за него всички са живи. Амин. 2 Коринтяни 5 глава от 1 и 2 стих. Затова знаем, че ако се развали земният ни дом, телесната скиня, имаме от Бога здание на небесата. Дом не е ръкотворен, вечен, понеже в този дом стенем, стенем, не знам за вас, но аз стеня твърдо често. Вчера трябваше малко да поработа и после кръста, добре, че жена ми ме разтри малко. Но да се върнем към Божието Слово. Понеже в този дом изтенем, като ожидаме да се облечем с нашето небесно жилище. Улала! Първо Йоан, 3 глава, 2 стих. Възлюбени, сега сме Божии чеда, а още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно ще бъдем подобни на кого? Подобни на кого? Подобни на Него. Ето затова ни е нужно възкресението. Чета нататък и ще обобща след това. Ще бъда подобен на Него. О, май гад! Понеже сам Господ ще излезе от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с Него в облаци да посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем всякога, пише тук, всякога с Господа. 1 Коринтяни 15 глава, 51 стих. Един момент. Това е, защото аз се обличам в възкресение. Ето една тайна ви казвам. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. В една минута, в миг на око, при последна тръба, защото тя ще затръби. И мъртвите ще възкръснат нетленни. И ние ще се изменим. Защото това тленно трябва да се облече в нетление. И това смъртно да се облече в безсмъртие. А когато това тленно се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово. Погълната биде смъртта победоносно. О смърт, где ти е победата? О смърт, де ти е живото? И Данаил, 12 глава, 2 стих, и множеството от спящи в пръста на земята ще се събудят, едни за вечен живот, едни за срам и вечно презрение. И Йоан, 5 глава, истина ви казвам, иде час и сега е, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син. И които го чуят, ще живеят. Защото както Отец има живот в себе си, също така е дал на Сина да има живот в себе си. И му е дал власт да извършва съдба, защото е човешкият Син. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат. Ония, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждението. Възкресението на нашите тела предстои, но възкрешението на нашия живот вече е факт. Ние сме облечени във възкресение. Ние възкръсваме и разбира се ще възкръснем, защото Бог направи път за нас. Защо беше необходимо и какво ще се случи занапред?
ако Бог не беше дошъл на земята, не беше се въплатил, не беше умрял, не беше пролял кръвта си, не беше положен в гроб, не беше възкръснал, ние нямаше как да се преобразим в нещо, което не беше се случило. Ние се преобразяваме и ставаме подобни на този, в когото вярваме. Амен. Този, с когото се събираме. Има една такава българска поговорка. С къвто се събереш, такъв ставаш. Като се събереш със света, ставаш като света. Като се събираш с Бога, ставаш като Бога. Не знам дали разбирате. Дано да разбирате това, което искам да ви кажа, но то изгаря много силно вътре в мене. Смъртта един ден няма да има власт над нас. Причината, поради която смъртта няма да има власт над нас е, защото Христос влезе с гръм и тясък през вратата на ада и каза: айде сега всички, които са, ето аз съм Христос, ето аз съм Месия, Исус Христос, помазаника, аз съм. И всички тия, които са били част от това вярване в Яхве или в Йехова, те са чакали точно този момент за изпълнението в човешката история, за да се покаже чрез кое име човек да се спаси. И до сега никой не е знаел името. До този момент, докато Христос не дойде. Прочетете в Стария Завет и вижте, имаше борци с Бога, имаше хора, които задават въпроси и питат: ма какво ти е името? И ангела казва: не ти трябва да знаеш името ми. Още не е дошъл момента, чакай, не ти трябва. Забелязвате ли, че има такива моменти? И Бог нарочно казва: ма няма да ти каже името, чакай, не е дошъл момента, аз трябва да разбия вратата на ада и тогава да се представя и да кажа: ето, аз победих. Аз извърших делото на моя небесен Отец. Аз направих това, което е необходимо. Спасих човечеството и сега идвам, за да ви кажа: ето, аз съм Исус Христос, идвайте с мене. И знаете ли какво ще се случи с нас, когато един ден ние тръгнем към дома? Ще влезем в обятията на смъртта. И тогава смъртта ще тръгне да ни завлича към ада. И Бог ще каже: чакай, чакай, чакай. И смъртта ще се разтрепери и понеже трепери много силно, няма да може да ни задържи. И тя ще каже: ма той е мой. Не, той вярва в мене. И понеже аз съм обещал, че тези, които вярват в мене, ще дойдат с мен и ще бъдат подобни на мене, не можеш да ги задържиш. Не можеш да ги задържиш. И смъртта ще трепери, и ще трепери, и ще трепери. И Бог само ще каже: тю! И ще ни вземе. Защото ние не принадлежим на смъртта и на този свят, а принадлежим на Бога. Амин. Смъртта, която не е Бог, не можа да задържи в себе си живота, който е Бог. Това се случи във времето на Възкресението. Смъртта, която не е божество, не е Бог, не можа да задържи Бог, който е живота вътре в себе си. Защото живота е по-силен от смъртта. Избухна вътре в смъртта и я направи на пух и прах. И нашият фокус е точно това. Ние да се облечем в това безсмъртие, в това възкресение. И единственият шанс е чрез вяра в Христос. Единственият шанс е да живеем достоен живот за Него. Единственият шанс е истински да повярваме, че Господ е Той, за който си струва ние да живеем. Амин. Христос възкръсна. Нека да се изправим. Господи, за Тебе е всичко. Ние, Господи, принадлежим на Тебе. Нито смъртта, нито ангели, нито власти, нито сили, нито което е да било създадено същество не може да ни отлъчи от Твоята любов. Защото ние сме повярвали в Тебе. И защото ние вярваме за това, че Ти си дошъл тук на земята. Въплатил си се, станал си човек, за да изпълниш всички тези пророчества, които са били писани в Твоето Слово. Да пролееш кръвта, която е скъпоценна, в която е живота. Да станеш човек, така че да ни разбираш. Да можеш да извършиш съвършенно волята на своя небесен Отец. Да минеш през трудности, през изпитания, след това да отидеш на кръста. Да бъдеш бит преди това за всеки един от нас и всяка болест да бъде запечатана върху тебе.
О, и да отидеш там на Голгота и чрез пироните да бъдеш прикован на кръста. О, там на Голгота ти ни вряза. Ти вряза моето име на твоите длани. И Словото ти казва, на дланите си съм те врязал. На дланите си съм те врязал. На твоите длани е изписано моето име. Инкрустирал си ни там. Тира машини кая да са. На дланите си съм те врязал. И след това беше положен в гроб. О, да. И на третия ден беше възкресен. За да мога един ден, когато смъртта ме сграбчи в лапите си, да дойдеш и да застанеш лице в лице със смъртта и да кажеш, този е мой, тази е моя, те не ти принадлежат. И така да бъдем в Твоето обятие. И така да живеем с Тебе във вечността. Тира машири кая да са. Тира хама када саядата. Халелуя, халелуя, халелуя. Толкова невероятна история. История, в която в вековете Господ идва и прави възможно спасението на творението, което Той е създал. Творение, което беше обречено на смърт. Творение, от което съм част и аз. И бях поставен да се грижа за него. Като човек. О! Но Господ в цялата човешка история, като тънка червена линия, подсказва на човека, че трябва да дойде този, в който ще се събере всичко. И небето, и земята. Той е царя на царете и Господа на господарите. Той, който този свят виждаше като измамник, престъпник. Той умря на кръста за мен и възкръсна за мен, за да мога аз да живея. Благодарни сме Ти, Господи. Благодарни сме Ти. Благодарни сме Ти. Благодарни сме Ти. Ти да бъдеш издигнат. Благодаря Ти. Молим се в славното име на нашият Господ и Спасител Исус Христос. И цялата църква казва Амен. Отдайте слава на Господа. Бог е добър.